Monica Wyaska, Sick Color Planet. Monica Wyaska, 2017. Осем убийствени нови песни. Най-после новият албум на Паникън е пред вас. Новото начало на Паникън Wyaska с убийствен звук, смесен от Billy Good от Faith No More. Митичният нов албум на Паникън Wyaska вече е факт. Търсете Sick Color Planet сега в цялата страна и онлайн в целия свят.